Здравейте хора, днеска ще играем Sims Free Play. Ей сега речи. Ой. Какво трябва да е ти? Както и да е. Така. Играта ми е хакната, аз съм на 20 левел. Имам поне 7 човека. Само че не съм в тази къща. То не знам, що е гол. Къща ми отвън е такава. С басейн и разни други работи, които виждате. Има и кола. А отвътре е просто така. Значи това ще го ставим, те ще се будиме. Ако ще правят, ще се говорят. Сега се говориха и сега, всъщност те са БФ, така да го нарека, само да се направи играта на английски, защото на руски много смотано. Опа. Ето го. Всяко. Да, ето. Така. Ония не знам да избягам. Де си бе? Ето. Ама трябва да се преобличе. Я едва тук. Не че има. Що се го? Веднага се преобличи. Обличи сама. Смотана. Гледай ги двамата голи. Аре, този се облича ми. Тъс. Не ще. Иска. Готово. Сега какво ще правим? Я очим малко на махла. И сега очуваме на махла. И сега. Значи той такова, той. И той. Сега, значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 човека. На кого къща да отидем? В то, защото отдавна не съм го виждал. То си има най-яката къща от всички. Мисля. Да. Сега. Малко ще му купим. Не знам какво ще му купим. Какво да му взема? Някакво се взема човек, да. Дървот, ето го. Сега. Взема няколко такива. Тук не става. Дето е тук. Гледай го сега на халника. Тъй. Този го видяхме.
Ай, чао. Сега ще ходим при един негър. Започваме от момчета. Ево ли негъра. Имаме неговата къща. Така изглежда отвънка. Гатите пак. Мъж пак с розова къща. Найс. Добре, сега. Какво розово легло? Ма тото и сигурно за жена му. Дече няма. Ху-ху. Ай, сега ще пуснем камината. Този клип ще е много дълъг. И зато ще има и втора част. Аз мразя клиповете да не са дълги. Да. Не че има много клипчета, но... Какво правиш то сега? Добре, аре, вземи си тук храна. Айде, изади я. Поиграй си с котката. Айде, поигра си. Гледай малко телевизор. Айде. И сега. Да малко ще променим. Обаче има готин компютър. Ето вижте. Ето го. Много готин. Аре, ще прижаля и ще взема. Какво да си взема? Значи ще променя цвета на къщата. Ето и покрива. Не. Не гати покривчето. Те ще го оставя. Ето и много готино. Ето този готов. И сега, значи ще му вземем други плочки, така да го нарека. За тая произволната стая. И аз не знам какво казах сега. Той как стои? Май ще вълно. Не. Какво да му сложа на тази стаята? Така, айде отключвай. Де си бе? Ето там. Ай, такова. Стоим готино. Еми, готов е. Айде бе, гледай компютъра. Само няколко лаптопа. То си има къща за двама. Ще видим тая работа. Как не знам. Що за обиколивата пак? Антато има отделна врата е. Айде, цъкай там. Сега остана единственият човек, то съм много загубен. Ей, този да смяза на китаец. Не точно на китаец, ама и грозен. Признайте. Гледайте му дрехите. Вижте му грозната къща. За кому са две туалетни, не знам. 10 мивки има. Мали. Ти ще слушаш музика, въпреки че си тъп. Ето кана. Ще слушаш детска. Точно така. Така, почваме с жените са тая. Но не, отдавна даже и забрах къщата. О, да. Тя си има по-скоро детска. Тая картина, виждате ли? Тя я нарисува. И тая. Някаква странна баня има, ама... Много смотана. Така един голям плазма.
По-скоро, значи, това е детска стая. Тук има пакати и тюни. Тук има микрофон, китари, обаче тя не пее. Не знае как. Ся. Абе, май са. Вижте каква малка кухня има. Отди ще влезе. Акъл? Ти ще готвиш на мен час. Ще сготвиш турско пили. Айде, сготвила си го, изяш си го. Ама, кой искаш, ма? Сега сготвиш една така чоко-торта. Чоко-торта. Колко дълго стана той клипчева и без да се осъзнае. Добре, ще има и втора част. Ай, чао!